Гледате бизнес старт по Bloomberg TV България. Shelly Group е първата компания на новия сегмент Eurobridge на българската фондова борса. Сега ще разберем повече подробности от Димитър Димитров, изпълнителен директор на компанията, като този разговор не е препоръка за вземане на инвестиционно решение. Добро утро! Добро утро! Благодаря, че се присъединявате към нас, господин Димитров. Какви ще са ползите за Shelly Group от листването на Eurobridge? Директни ползи няма за Shelly Group, тъй като Shelly Group се търгува всъщност на две борси вече от повече от година. Реално Eurobridge обаче е начина, по който самата българска фондова борса може да изкара и други компании на други борси, на борсата във Франкфурт. Така че за тях няма да е чак толкова лесно, защото все пак те трябва да покият стандартите на Ксетра, на Франската борса, за да могат да излязат, но след това вече няма да се мине този дълъг процес, който при нас продължи повече от година и половина, за да може да се получи преминаването от Франкфурт към Ксетра като търговия, валутното превалутиране през цялото време, което всъщност нали се случи в момента и ще се случва веднага за тези компании. Така че бих казал, че за нас този път ние го изминахме с малки различни стъпки за постигнем същия резултат. По-скоро това е важно за пазара като цяло, защото позволява на други компании да постигнат същото. Тоест, вие подкрепяте фондовата борса и ще бъдете нещо като успешния пример, който те ще ви дават. Смятам, че така. От професионалисти обаче, които така в тънкост познават детайлите по листванията в София и Франкфурт, чух да казват, че на практика с качването ви на Eurobridge, вие минавате на по-горен, на по-елитен сегмент от този, който сте се търгували до сега във Франкфурт. Така ли е? Не, аз не знам за такова нещо. Абсолютно сегмент, абсолютно същия. Ксетра си Ксетра, ние сме в този сегмент. Като друг на пазара не сме чували, вероятно чисто репутационно. Това ще се отрази положително на компанията. Но има си и своите недостатъци. Защото в момента странното нещо е, че ние стъргуваме само в евро, но по закон в България отчетите не могат да са само в лева. Което принуждава анализаторите да правят техните прогнози за цената само в лева. А в същото време няма цена в лева на пазара. И малко, нали, ние доста време се изстрадаме от факта, че на всеки обясняваме, че лева, еврото, те са фиксирани, само че гледа едно и също нещо, но трябва просто, нали, да раздели по една константна цифра, без да го мисли. Но самия факт, че всички ни анализират и цената в нашите отчета е в лева, а ние нямаме търговия в лева, е малко странно на пазара. Нали, това е нещо, върху което работим, за може да го изчистим, тъй като не е практично най-малко. И може да предизвиква объркване сред някой начинаещ инвеститор. А то предизвиква. Аз миналата седмица бях на Рочел в Франкфурт и един от анализатори гледаше, да не от анализаторите, от потенциалните инвеститори, разгледаше, казва, вие сте 400 милиона ревини очаквате за 2026. Сега казахме, да, ама лева. Нали, 200 милиона евро сме казали. Така че предизвиква в част от тях, имайки те, гледайки на екрана цифрите и след това гледайки нашите отчети, някои от тях просто не забелязват, че там са в лева. Чух ролчоу и ми светнаха очите. Това е инвестиционно ролчоу ли? Е с цел набиране на капитал или? Не е набиране на капитал. Бидейки на Ексетра, ние сме задължени да правим това нещо. Това е част от задълженията на компаниите. Защото за една компания с листа на Ексетра, първата стъпка, колкото да е трудна, тя се преминава. Но след това има задължителни процедури, ролчоу, независимо дали това ролчоу е свързано с директно набиране на капитала или популяризация на бранда, защото на анализаторите, банката, спонсора, който е на борсата в Франкфурт, изискват ти да си поддържаш ликвидността и да си поддържаш емиситорите. Така че това е едно от задължителните неща, които правим. Друга новина, свързана с вас от последните седмици. Съобщихте, че придобивате активите на нидерландска компания за Smart Bravi. Да. Разкажете повече за тази сделка. Как се стигна до нея? По принцип, тъй като сме в момента като бранд в Европа, сме много добре познати. Между конкуренция, партньори и доста често, когато има компании, които имат интересни бизнес идеи, дали са стартиращи или са закъсали вече, или са си просто, нали, окей, имат интерес да се видят с нас, да поговорят с нас. Така че по това, което се стигна е, че помня, преди няколко седмици в общи дни един от нашите партньори се обади, каза така, имам информация, че компанията е закъсала и скоро предстои, че могат да я затворят, не могат да се оправят с бизнеса.
като цяло, те са доста малко компания, ползвали изцяло външни сервиси от до, което оскъпява страшно много продукта им. Нямат опити с производството. Това е първият продукт, който произвеждат, при което, нали, не мога да кажа, че сте избрали най-правилните партньори за производство. Така че комбинация от всичко това прави един продукт, който е много хубаво направен, но в същото време пък е трудно продаваем заради себестойността си и заради на екипа все още да. И така, в още ние така се стигна, свързахме се с тях. Всъщност, ние дирихме свързани с тях, разбрахме, че има назначен вече ликвидатор, свързахме се с него, съответно те предоставиха цялата информация какво може да бъде. И това не е първата сделка, която разглеждаме. Само преди няколко месеца имаше една голяма компания, по-голяма компания американска, Brilliant, в която имахме интерес по същия начин да вземем асети, тъй като имаха хубав и интересен продукт. За съжаление, след анализ на продукта им установихме, че не е подходящ за нашата инфраструктура и се отказахме. Иначе ще да е второто такова това забравите. Но забравите е изцяло нов сегмент, който е интересен за нас и решихме да влеземе там, защото отдавна разглеждаме такава възможност. Сега разбрах защо в съобщението се казваше, че вие придобивате активите на компанията, да, а не самата компания. Да. Тоест тя била в ликвидация и малко структурира се по по-различен начин. Да. Сега какво ще предприемете обаче в тази компания като промени, за да намалите себестойността, да популяризирате продукта? Компания няма. Не знаме аз. Извинявайте. Значи, едно от нещата, което вече направихме, след като влезем във владение, значи ние още преди това, имайки все пак едно от нещата, което ни изисква, когато разглеждаме асети, е да видим кой би желал да продължи пътя като част от нашата компания. Така че част от техническия екип на компанията Забрави всъщност прояви интерес да продължи заедно с нас. За нас това са ни важни. Менеджмента не мога да кажа, че се е справил, при условие, че компанията е в ликвидация. Но IT и техническата част, техническите хора изглеждаха доста заинтересовани. Едно от нещата, което е, че тези брави като първа стъпка трябва да влязат като част от нашата инфраструктура. Да може човек, като си отвори вратата, да му светне осветление. Да знаеме, че няма никой вкъщи и да може да намалиме консумацията на ток. Така че това се е взаимосвързани неща с нашите продукти. Колко време ще отнеме тази интеграция според вас? Би трябва в рамките на 3 месеца да приключи. Следващата стъпка е да понижим цената на производство, което тръгва веднага. Обикновено отнема горе-долу между 6 и 9 месеца. Един такъв процес за понижаване цената на производство, като това става на стъпки. Но има и друго нещо, тъй като нашите обеми биха били много по-големи от обемите, които са произвеждали в момента. Една от бързите стъпки всъщност е преговори с текущите производители или смяна на текущите производители, ако част от проблема, който виждаме, е, че цената е неправилно договорена най-малкото. Възможно е постигане на оптимизация дори само с преговори. И второто нещо е с обеми. Така че нали, има една моментална оптимизация, но по-дългосрочната вече в рамките примерно на 6-9 месеца ще се случи. Какъв очаквате да бъде ефектът върху финансовите резултати на Shelly Group от това придобиване на тези активи? Да. Както казахме, до година, например. До година. Следваща. Какъв е реалистичният сценарий? Много е трудно, трудно да се каже. Не, да, много е трудно да се каже. Може да си смятаме някакви цифри, но дали ще станат, дали колко хиляди първи, колко домакинства и какво. Смятам, че може би края на годината ще знаем повече, ще имаме някаква информация. Смята, сумата на придобиване на активите е незначителна. 150 000 евро. Да. Че, да. Реално асите на компанията и стоковите наличности са по-големи в пъти, отколкото всъщност сумата за придобиване. Аз не гледам разхода. Така, по-скоро да. Бъдещите приходи ме интересуват. За бъдещите приходи. Не, той пазар е хем много голям. Човек може да си мисли и големи цифри. Не искаме да подвеждаме инвеститорите с някакви напразни обещания. Края на година, че знаем повече. Сега, другата новина обаче, дали имате малко по-детайлни прогнози, очаквания, как ще се отрази на Shelly Group, и то е, че влязохте в платформата на Samsung SmartThings. Да. Какви очаквате да бъдат ефектите от там? Как това ще бусне продажбите ви? Значи, реално, ние сме от там отдавна. Ние сме интегрирани към Samsung SmartThings, може би от повече от година и половина, сега официално. Така че и там си върви много добре, много добри партньорски бизнес отношения. Все по-дълбока интеграцията и всъщност самите Samsung SmartThings виждат и директно, нали, заявяват, че всъщност нашите продукти в тяхната платформа, инсталациите на нашите продукти в тяхната платформа превишават неколкократно на техните продукти в тяхната платформа. Тоест, нали, тук бенефита е двоен и за тях, и за нас. И това ще се продължи като едно доста дългосрочно успешно сътрудничество. Това е повече, защото е в интерес на двете страни. Друга важна новина за вас, т.е. важно по-скоро наблюдение и анализ. Плановете ви за развитие за тази година, какво включват още?
освен стандартното пускане на нови продукти, основното нещо, което е тази година, е, че ще се появят първите продукти, които не са произведени от нас, но са базирани на нашата технология. Също на нашия чип, на модул, който предоставяме на производители. Това, което говорихме с вас преди време, че вашия чип ще започнете да го предоставяте на трети страни, това вече се случва, така? Това вече се случва. В момента първите партньори вече започнаха да са в началото на производство дори на тези продукти. Очакваме Q4 тази година, последно 4 месече, да се появят първите продукти, които са с наш чип, а не произведени от нас, които ще носят отгоре стикер лейбъла Powered by Shelly. Какви ще бъдат тези продукти? Тайна ли? Ясно ли? Къде ще бъдат произведени? В кои държави? От какви компании? Някои от тях са в Европа, но голяма част от тях все пак ще бъдат произведени в Китай. Иначе се насочваме във всяка сфера. Нали, ние при това сме казали, имаме компания, с която работим за роботи, проксмокачки за почистване, компании, които са съсредоточени в поливните системи, компании, които са насочени към измерване. Ако ние сме добри в измерването на енергия, има компании, които имат продукти, които са добри в измерването на газ, на вода и на течности. И всъщност там ще бъдат насочени тези продукти. И това, което очаквам вече следващата година, се надяваме, са появите по-големите електролизери, като хладилници и като кухненско оборудване, но това, за този етап все още сме го оставили като втори етап. Така че в момента ще бъдат малка черна техника или малка бяла техника за дома за използване, но продуктите са на път. Тук говорим за второто поколение ваш чип, нали така? Това е за третото. Третото ли вече? Да. Третото. Да очакваме ли следващото? Да. Тази индустрия, нещата много бързо се развиват, така че ако спрете за малко, има опасност. Четвърто поколение вече на бюрото ми. Тества се, за да може да влезе до година по някое време в употреба. Какво ще бъде характерно за него? Повече, няма да го повече AI? Не го споделяме това. Да. Добре, и на финала, как това, което се случва в света, тези търговски бариери, които си издигат Съединените щати и Китай, помежду си виждаме, че вече Европейския съюз започва да се включва, Китай мисли реципрочни мерки. Как всичко това ще ви се отрази на вас? Има ли някакви негативни ефекти? За момента не наблюдаваме, че ще има някакви негативни ефекти, защото няма директно насочени към продукти, които ни е произвеждани, към продукти за бита, електрониката за бита, няма директно предвидени мерки. Всяко такива се получа, тогава ще реагираме своевременно. Имаме начини, вече сме тествали производство дори извън Китай, така че ако се налага, ние може да бъдем гъвкави. Правите чипа основно с вашия китайски партньор. Да, така? Да, но той чипа реално се прави в Тайван. Така че той не се прави. Чипа той не се прави в Китай. Не... Да. Той е на приятелска територия, ако така може да се каже, нали, в геополитически аспект. Тестването къде? Във Виетнам бяхте споменали преди Виетнам, време, че... Може в Китай, може във Виетнам. Включително в момента сме подготвили ресурси, така че дори може да бъде тестван на място тук в България. Може да бъде и тестван във Виетнам, в Тайван, където се произвежда. Но вариантите там са много. Така че това лично по отношение на чипа не ни притеснява. И на финала, движите ли се спрямо прогнозите за финансови резултати, които искате да постигнете тази година към полугодието? Да, абсолютно. Както и обявихме официално за цифрите, движим се абсолютно в рамките на очакването на резултатите за тази година. Благодаря ви много и успех! Благодаря. Димитър Димитров, изпълнителен директор на Shelly Group, като този разговор не е препоръка за вземане на инвестиционно решение.